Добър вечер, вие сте с новините на ТВН Шумен на 3 юли. Аз съм Николай Ангелов, ето и по-важните акценти от днешния ден. Камери ще следят движението на входа на Шумен. Доброволци от Младежкия червен кръст в Шумен организираха кампания «Ваканция без риск». Болницата в Добрич продължава да изпитва сериозна необходимост от специалисти, най-вече в отделенията по кардиология и неонатология. В активния период на годишните отпуски, ръководството на здравното заведение се опитва да осигури нужния минимум от специалисти в отделенията. В момента изживяваме много труден период. Очакват ни три напрегнати месеца, споделя новият изпълнителен директор на болницата, доктор Светозар Байчев. Той обаче не може да задължи колегите си да останат на работните си места, затова търси алтернативи за ваканционните месеци. Прибягваме до услугите на наши колеги, които работят в близост в съседна Варна и по-далечни места, които да поемат част от дейността на отделенията, затруднени в момента. Проблемът е в различното финансиране на доболничната и болничната помощ. Лекарите, излезли на свободна практика, не искат да се върнат в системата, защото заплащането е в пъти по-ниско, а отговорностите големи. Млади хора имаме специализиращи, около 31 броя са специализантите в болницата, работят по старата и нова наредба за специализация. Те са тези, които извършват и изнасят основната дейност в болницата, но така или иначе, като млади специалисти не могат да поемат своята отговорност. Болницата е финансово стабилна, стана ясно от отчета пред Общото събрание преди дни, но за да изпълнява добре социалните си функции и да задържи кадрите си, е необходимо допълнително финансиране. Доктор Байчев очаква помощ и от общините в региона, които са акционери в дружеството, макар и миноритарни. Първата реална крачка до сега е направена от Община Добрич чрез новоучредения фонд Здраве за подпомагане на медици, работещи в областната болница. Четири камери ще следят движението на автомобилите на входа на Шумен край 5 км. Устройствата са част от изградената система за видеонаблюдение в целия град. Четирите нови трафик камери са поставени на входа на Шумен, но все още не са пуснати в действие, тъй като са в процес на настройка. Те ще работят денонощно и няма да следят за скоростта на превозните средства. Камерите са част от втория етап от изграждане на видеонаблюдението в Шумен с цел превенция на вандалски прояви и престъпност. Първият етап от системата за видеонаблюдение струваше 68 000 лева и приключи в края на юни миналата година. Като по данни на общината, в Шумен вече функционират 69 камери. Може би е хубаво от гледна точка на да се залавят по-бързо престъпниците. Но пък така да те наблюдават цял ден, не знам, може би да се сложат на места, където има повече, те от полицията знаят, повече концентрация на такива типове, които биха извършили престъпления. Абсолютно не ме интересува, ако ще да снимат, да снимат. Добре е да се наблюдава. Поне на етапа на нашето развитие, което сме сега, е добре да не наблюдават. Предвижда се трафик камери да бъдат поставени и на входно-изходния път на Шумен след квартал Тракия. Стотици инспектори от Националната агенция по приходите започват проверки по Черноморието от днес. В акцията ще се включат и представители на други държавни институции. На 25 000 скрити и явни проверки ще бъдат извършени до края на активния летен сезон. Основен акцент ще бъде поставен на отчитането на обороти и издаване на касови бележки. От Приходната агенция припомнят, че и през тази година неиздаването на касова бележка се санкционира незабавно с запечатване на търговския обект, освен обичайната глоба. Инспекторите ще използват и тази година дистанционната връзка на всеки касов апарат с сървърите си, за да откриват рискови търговци, чиито продажби значително се различават от обичайните. Освен хотели, ресторанти, барове, магазини, паркинги и други търговски обекти, на мониторинг ще бъдат подложени борси и тържища, които снабдяват хотелите с храни и напитки. В проверките, които ще обхванат цялото Черноморско крайбрежие, а не само големите курорти, ще участват инспекторите на звеното «Фискален контрол». Част от проверките ще са на принципа «Таен клиент», но едновременно с това ще патрулират и съвместни екипи на НАП и правоохранителните органи с отличителни знаци.
За 12-ти път доброволците от Младежкия червен кръст в Шумен организираха информационна кампания «Ваканция без риск». Тя е насочена към младите хора и рисковете през летните месеци. Освен забавно, лятото може да крие опасности. Важно е обаче как да се предпазим от тях. Именно такива съвети даваха младите доброволци на Българския червен кръст на своите връстници. Освен рискът от употреба на алкохол и наркотици, червенокръстците обърнаха внимание и на едно от любимите летни занимания, а именно къпането във водни басейни. Рисковете са от това, че някои деца, примерно, не могат да плуват и може лесно да се удавят в басейна или да се контузят. Но за тази цел има спасители, също така има и групи, които подготвят децата за плуване. Най-важно е обаче да не се посещават неохраняеми водоеми, като реки и язовири. Да, лягай хубаво назад, лети хубаво назад. Назад. Така, главата още надолу. Лежи, той ще дърпа. Дърпай, извади. Друг неприятен момент са насекомите, които могат да ни ожилят. Когато има ожилване, хубаво с някаква кредитна карта или просто карта, обратно на посоката, в която е вкарана, жилото, да бъде изкарана и също така да отидат на лекар. Наред с кремовете против изгаряне, през лятото не трябва да забравяме и още нещо в багажа си. Ако имат случайни срещи, е хубаво да ползват презервативи, понеже те могат да предотвратят нежелана бременност и предавани болести. Вниманието на по-големите тинейджери трябва да бъде насочено към музикалните клубове и дискотеки. Там често се предлагат забранени наркотични субстанции, които трябва да се избягват, тъй като са опасни за здравето. Едва 10% от пшеницата в Добричка област е пожъната. Причината са ежедневните дъждове в региона. Все още няма повод за притеснение за погиване на реколтата, но в национален мащаб добивите към момента са по-ниски с около 15% спрямо миналогодишните. Все още е рано да се прогнозират добивите в региона, но опасенията на зърнопроизводителите са, че дъждовете ще свалят хектолитъра на зърното, а оттам ще се понижи и качеството му. Специалистите за сега не виждат такава опасност. Този дъжд ние го очаквахме доста дълго време. Нямахме дъжд, знаете, около 40 дни. На места имаме по 100 литра дъжд, на места имаме и по-малко. Няма още опасност за Добруджа или за Добричко. В Южна и Западна България вече са прибрани около 40% от реколтата, но заради дъждовете и наводненията голяма част от посевите са компрометирани. Щетите от тях тепърва ще се изчисляват. Като цяло очакванията са за по-нисък добив спрямо миналата година. Имаше проблеми и с времето, имаше проблеми и с сушата на различни места. Средно за страната добива го очакваме да е по-малко от миналата година, 10-15%. Това няма да се отрази на зърнения баланс на страната. Като цяло зърнения баланс на страната ще е отново много добър и ще имаме количества за износ. Даже и да има малко по-слаб добив от миналата година, говоря малко, в рамките 5-10-15%, то за сметка на това ценовия диапазон е доста по-добър от миналата година. Около 310 лева е цената на тон хлебно зърно към момента. Римската баня в Добрич е единственият археологически обект на територията на града, но през повечето време местните са свикнали да го виждат обрасъл с растителност и затрупан с отпадъци. Едва днес част от жителите на града разбраха, че под микросметището се крие паметник на културата. Римската баня е ценен паметник на културата, който се намира в центъра на Добрич, но с години беше занемарен и неподдържан. От общината съобщиха, че е почистен и вече могат да се видят останките от обекта, който е част от древната история на Добруджа. Датиран е 3-4 век, проучване 60-те години от Любка Бобчева и е минал няколко етапа на реставрация. За съжаление, в момента отново има нужда от такава. Ние се стараем да поддържим обекта в добро състояние, но то не зависи само от нас. Освен това се изискват средства, каквито за обект с местно значение не се отпускат. А за кандидатстването за статут от по-висок клас се изисква и много време. Не, по принцип, ако искаме да стане нещо там и да има някаква стойност за града и изобщо, е свързано с сериозно финансиране. Отново сериозното финансиране с запамети с национално световно значение. Така че тук нещата са малко по-трудни. Периода, когато е функционирала банята, Добруджа е била част от Римската империя като провинция Скития. Запазената мраморна облицовка напомня за грандиозна и изискана постройка. Община Добрич за пореден път апелира към гражданите да опазват и ценят нашето историческо богатство.
Единствено по рода си изследване на акведукти по българските земи от 2 до 4 век беше представено в Велико Търново. Автор на книгата, която разказва за водоснабдяването на 19 римски града, е директорът на Регионалния исторически музей доктор Иван Царов. До момента нито един специалист не беше правил подобно проучване за акведуктите в България. Иван Царов е събрал в книгата си информация за водоснабдяването на 19 от римските градове, които се намират на територията на страната ни. Наистина тези съоръжения струват милиони. Затова си съперничали отделни богати граждани, които са дарявали пари за изграждането на акведукти, на бани, на обществени чешми, всеки според възможностите си. На Никополиса Тиструм, където Иван Царов работи от години, е посветен цял раздел в книгата. Това е и първата му публикация, в която той е събрал най-новите открития, които е направил за 20 години разкопки на обекта. Той определи времето като кратко и даде пример с Помпей, който се изследва повече от 30 години. Дори за този град не може да се каже със сигурност организацията на вътрешноградското водоснабдяване. Знаят се доста неща, но в неразкопаните части могат да излезат и други. А какво да говорим за, примерно, за вътрешноградското водоснабдяване на Никополис, където ние също сме копали само по градския площад? Монографията «Акведуктите по българските земи 2 и 4 век» беше официално представена от доцент Павлина Владкова, археолог в Регионалния исторически музей. Дългогодишен труд, в който обаче виждаме едно начало и един край. Той започна от пещерата и каптажа и успя да достигне до водоразпределителната кула. Иван Царов на практика е проучил цялото доградско водоснабдяване на един от главните акведукти в Никополиса Тиструм. Новините от света на 3 юли. След продължилото 10 дни издирване на блокираните в наводнена пещера в Тайланд деца, групата е намерена невредима в една от галериите. Вулканът Тагунг в Бали изригна мощно, а Съединените щати задържаха привърженик на Ал-Кайда, който подпомагал план за извършване на бомбено нападение в американския град Кливланд на връх 4 юли. Следва международната ни хроника. След като на 23 юни група деца на възраст между 11 и 16 години и техния футболен треньор изчезнаха в наводнена пещера в Тайланд, спасителите успяха да ги намерят живи. Това съобщиха местните власти. Припомняме, че служители на Националния парк откриха мотоциклет и велосипеди в близост до входа на пещерата, както и спортно оборудване преди повече от седмица. Пещерата, в която децата и 25-годишният им треньор останаха блокирани, се простира на почти 10 км и има няколко входа и изхода, както и големи зали, където изчезналите са успели да се скрият от прииждащата вода. Операцията по спасяването на 12-те ученици и техния треньор привлече повече от 1000 души. Вулканът Тагунг на индонезийския остров Бали отново изригна, като изхвърли облак от прах и пепел на височина 2000 метра. Изригването е продължило над 7 минути, а потоци лава достигнали на 2 км от кратера на вулкана. Подпалени са горски райони високо в планината. Властите не са повишили степента на тревога, нито са разширили забранената зона с радиус от 4 км около кратера. Облакът пепел се движи на запад и летището, разположено в южната част на Бали, продължава да работи нормално. Няма сведения за пострадали хора. При мощно изригване на Агунг през 1963 година жертвите са наброявали близо 1100 души. Ирански дипломат е задържан в Германия по подозрение, че е подготвил терористична атака срещу участниците в годишната конференция на иранската опозиция, която се провежда в Париж. BBC уточнява, че той работи в иранското посолство в Виена. Междувременно, в Белгия са арестувани двама белгийски граждани от ирански произход, за които също има сведения, че са замесени в организацията на планираната атака срещу Националния съвет за съпротива на Иран. Уточнява се, че в Антверпен са задържани 38-годишен мъж и 33-годишна жена. От тях са намерени 500 грама самоделно взривно вещество и детонатор. Повдигнато им е обвинение за подготовка на убийство и терористичен акт. Бългийските власти разполагат с информация, че арестуваният в Германия дипломат е контактувал с двамата задържани в Антверпен. Според френските спецслужби, вероятно иранските тайни служби стоят зад подготовката на атентата.
Мъж е арестуван за опит да подпомогне план на чуждестранна терористична групировка да извърши бомбено нападение в американския град Кливланд, щата Охайо, на връх 4 юли. Това съобщиха от Федералното бюро за разследване в ФБР в изявление, цитирано от Washington Post. Уточнява се, че терористичната групировка Ал-Кайда е планирала атаката с кола-бомба да бъде извършена в центъра на Кливланд по време на тържествата за отбелязване на националния празник на Съединените щати. Заподозреният е 48-годишният Деметриас Натаниел Питц с богато криминално досие. Той е американски гражданин, за когото се предполага, че се е радикализирал в САЩ, като не е известно да е пътувал в чужбина във връзка с планирането на нападението. Така се разделяме. Още новини ще намерите на сайта ни tvn.bg. От мен Николай Ангелов и екипа ни. Спокойна нощ!